Добър вечер на всички, вие сте с пилотния бой на предаването Светът е Берое, което ще се излъчва всеки понеделник от 21 часа по клубната телевизия в интернет. Всяка седмица вие ще научавате най-актуалните новини около зелено-белите и всичко най-интересно от изминалите 7 дни. Ще видите любими лица от клуба, ще печелите награди, ще се спомняме, ще анализираме и ще се вълнуваме с любимия отбор, защото Светът е Берое. Аз съм Емил Димов, а ето какви са акцентите в днешното издание. Берое победи Славия в матч от тази група след страхотен гол на Елиаш. Клубният автобус с обновена визия. Юношите старша възраст на втори пореден финал за купата. Богата беройска програма през настоящата седмица. Светът е Берое, а вие може да се включвате в предаването през официалните ни профили в Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или във вашата стена с хаштаг Светът е Берое. И най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Качете и вашите беройски снимки и най-добрите попадения също ще намерят място на екрана. Всяка седмица ще имаме игра, в която ще печелите различни беройски подаръци. Въпросът ни тази седмица е свързан с младите таланти на Берое и ви питаме: колко деца тренират в школата на Берое във всички възрасти? Очакваме вашите отговори във Facebook и Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатия ви вече хаштаг. Или добавете коментар под въпроса с вашето предложение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Ако няма познат точен отговор, наградата ще отиде от този, който е най-близо до целта. Тази седмица наградата ни е 2 билета за домакинския матч на Берое срещу Черноморец, който ще се изиграе на 30 март в неделя. Светът е Берое и сега започваме по същество. В петък Берое победи Славия с 1-0 в матч от втория плейофен кръг на А група. Точен за зелено-белите бе Елиаш в 48-та минута. Момчетата на Петър Купчев изнесоха поредния си добър матч и определено можеха да постигнат още по-изразително цифрово победа. Беройци още веднъж показаха, че ще играят за своята чест и със себераздаване и желание постигнаха трета поредна победа в първенството и трета на Славия през този сезон. Берое победи с 1-0 Славия в матч от 28-я кръг на А група. Първата опасност бе за белите. В четвъртата минута Радослав Василев преодоля Борислав Стойчев и Атанас Захиров и стреля от дъгата на наказателното поле, но ударът му бе слаб и не затрудни Иван Караджов. В 13-та минута новото попълнение на старозагорци Виктор Шишков потърси откъсващия се по левия фланг на атаката Салим Киркар, който нахлу в наказателното поле и стреля по диагонал от непосредствена близост, но кълбото премина на метър встрани от левия страничен стълб. 20 минути по-късно в идентична ситуация Елиаш намери по отличен начин Салим Киркар, който бързо напредна през центъра на терена, но останал в очи в очи с Георги Петков, не успя да насочи кълбото по най-добрия начин и то отново промина покрай лявата града на Славия. Беройци откриха резултата в 48-та минута, когато Веселин Пенев центрира от прах свободен удар. Георги Андонов остана под топката, но тя попадна в Елиаш да Силва, който майсторски овладя на глава, поведе я напред и с удар от воле вкара победния гол за Берое в мача. Ето виждате отново ситуацията за победния гол на Берое. Центрането на Веселин Пенев, как Георги Андонов печели на единоборство с далеч по-високият Величко Величков във въздуха. След това Елиаш Дасилова също овладява на втория етаж и с кинжален удар бележи за Берое. Попадение несъмнено, което би трябвало да попадне в класациите поне за гол на кръга. 2 минути след това Салим Киркар центрира от прах свободен удар. Шишков с глава насочи топката към Георги Андонов, който чукна назад за Иво Иванов. Бранителят вкара топката в мрежата, но се оказа, че при паса към Андонов той е бил останал в засада. Ето центрирането отново на Киркар. Тук Виктор Шишков, дали играе с глава или не,
не можем да преценим със сигурност, но ако е играл с глава, то Георги Андонов наистина е бил в съсада и страничен съдия е бил прав. В 56-та минута Веселин Пенев центрира в наказателното поле, където Виктор Шишков засече с глава, но кълбото премина над целта. В 73-та минута Цветан Кръстев отсъди спорен фаул за Славия на 24 метра фронтално на вратата за нарушение на Игор Джуман срещу Родослав Василев, въпреки че цветнокожият футболист игра за топката в ситуацията. Чадал Ранков изпълни, но прати топката над целта. Шест минути преди края на мача Николай Чипев напредна от дясно и центрира в наказателното поле, където топката бе избита, но попадна директно в краката на Игор Джуман, който без подготовка стреля от дистанция, но топката не намери целта. Секунди след това Георги Андонов намери по отличен начин намиращия се на левия фланг Жуниор Мапуко, който технично преодоля бранител на гостите и нанесе плътен удар по посока на вратата на Георги Петков, но кълбото напусна терена в аут. Това бе последната ситуация в двубоя и Берое спечели с 1-0 срещата си с Славия. Обзорът ни на матча с Славия започва с няколко интересни факта от двубоя. Интересни факти около голмайстора в срещата Елиаш Да Силва. Той бе избран за играч на матча от зрителите на телевизията, придавала срещата. Бразилецът се разписа във втори пореден матч на отбора, а това бе петият му гол за старозагорци. Халфът отбеляза и двете решаващи дуспи за спечелването на купите през 2013 година. Това бе вторият гол на Елиаш за Берое в Стара Загора. Интересното е, че при първото му точно попадение е отново на 21 март, когато бразилецът вкарва за 1-1 с Литекс. Берое в серия от 4 поредни шампионатни победи над белите. Последната загуба бе на Овчо Купел с 1-6 на 1 септември 2012 година. Матчът със Славия бе 50-я матч в А-група, начало на Берое за 50-годишният Хупчев и 65-ти общо начало на клуба. Това бе 35-та победа за Берое във всички турнири под ръководството на Хупчев. Милен Радуканов дебютира начало на белите по-рано през сезона, именно с матч в Стара Загора. Тогава Славия отново загуби, този път с 1-2. Това бе 31-ва победа на Берое на софийския съперник, а красивият гол на Елиаш бе под номер 112 за Берое в мачовете между двата тима. Жуниор Мапуко и Виктор Шишков направиха своя официален дебют с зелената фанелка. Най-често през този сезон Берое отбелязва голове между 45-та и 60-та минута на мача, когато са паднали 27,3% от попаденията на отбора. 54,6% от головите на тима падат през второто полувреме. Това е 10-та суха мрежа за сезона за Иван Караджов. Подробна статистика от мача със Славия може да видите на вашите екрани. Светът е Берое, а ние продължаваме с актуалните новини от любимия ни клуб. През седмицата клубният автобус се здоби с обновена визия. Возилото е с нов номер, разбира се, с 1916 на него. Няма смисъл да ви разказвам повече, най-добре вижте сами новости. С резултатите, които постигнаха младите таланти в Беройската школа. Напомням ви, че днешната ни игра е свързана именно с детско-юношеската школа на клуба. По-рано в предаването ви попитахме колко деца тренират в школата във всички възрасти. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатия ви вече хаштаг. Наградата тази седмица са два билета за домакинския матч на Берое срещу Черноморец Бургас, който ще се изиграе на 30 март неделя. Ето и обещаните резултати и актуалното класиране във възрастовите групи.
Светът е бероя и в това се убедиха юношите старша възраст на Черноморец, които през седмицата бяха сразени от бероя с 1-3 на собствен терен в полуфинална среща от турнира за купата на БФС. Юношите на бероя бяха пълни господари на терена в Поморие, а хетрик в мача записа Ивелин Илиев. По този начин момчетата на Иван Гаджев се класираха за финалния двубой със Славия, който по предварителни данни ще се изиграе на 29 април. Мястото и часът на срещата ще бъдат обявени допълнително и разбира се, вие ще ги научите веднага в клубния сайт Beroya.bg. Акцентът ни тази седмица разбира се пада върху този изключителен успех, тъй като за втора поредна година старшата възраст на Beroya се класира за финалния матч. Гост в днешното предаване е именно треньорът на селекцията Иван Гаджев. Преди да преминем към разговори ни с него обаче, предлагам заедно да видим най-интересните моменти от полуфинала, който имахте възможност да наблюдавате в прякото ни предаване по клубната телевизия. Беро се класира за втора поредна година на финал за купата на БФС при старшата възраст, след като се наложи с 3-1 като гост на Черноморец Бургас. Герой за зелените в мача се превърна Евелин Илиев. Голата си серия той откри още в четвъртата минута на срещата, когато се възползва от отличен пас на Михаил Лалев в наказателното поле на домакините. Нагласи си топката и я прати по земята към долния десен ъгъл на вратата, като по този начин даде преднина на Берое. Ето виждате как Евелин Илиев овладява топката в наказателното поле, залъгва браните на домакините и с прецизен шут открива резултата. Първата опасност за Черноморец дойде в 17-та минута, когато Митко Митев подаде добър пас към Радослав Петров. Нападателят стреля по посока на вратата, но стражът на Бероец и Михаил Михайлов, който е част от мъжкия тим на Бероец, спаси. Евелин Илиев бе в основата на поредната атака за Бероя минута по-късно, когато пусна за Светлин Симеонов в ляво. Той центрирал там в наказателното поле, където Илиев засече с глава. Димитър Николов първо лови топката, но след това е спусна и Михаил Лалев пробва да добави. Защитник на домакините обаче блокира удара му в последният момент. Страхотен бе вторият гол на Евелин Илиев в срещата. 26-та минута той получи дълъг пас от Борислав Желязков, овладя между трима и се измъкна очи в очи с вратаря пред малкото наказателно поле. Илиев го залъга и прати топката в мрежата. 2-0 в полза на Бероя. Ето още веднъж на вашите екрани как добре Евелин Илиев успя да овладее топката, задържа тук, залъгва двама защитници, трети и абсолютно необезпокояван с чудесен удар покрай вратаря, покачва предината на Берое 2-0. Следва ситуация, в която вратарят на Черноморец излезе напред и отне топката преди Михаил Лалев, като си послужи с ръка извън наказателното поле. Доста спорна ситуация, реферът обаче подмина. В 39-та минута домакините направиха добра комбинация, която завържи с удар на Димитър Маров в дистанция, но топката мина над рамката на вратата, пазена от Михаил Михайлов. Матчът бе решен в 41-та минута, когато Михаил Алев се прибори за топка по десния фланг. Върна назад към Николай Георгиев, който центрира и с удар от въздуха Евелин Илиев покачи на 0-3, като по този начин оформи своят хет-трик в срещата. При повторението на ситуацията виждаме много добре центрирането на Николай Георгиев и елегантният удар от въздуха на Евелин Илиев. Мачът тук бе решен и Берое вече се виждаше на финал. Малко след това резултатът можеше да стане 4-0, когато героят мача Евелин Илиев подаде към Михаил Лалев. Националът стреля добре, но малко късмет не му достигна и топката мина над вратата. През втората част домакините тръгнаха напред, не губейки нищо.
3 минути след началото на втората част, Митко Митев от домакините стреля от далечната дистанция, но топката напусна терена, преминала на сантиметри в дясно от вратата на Михаил Михайлов. 53-та минута Димитър Мавров бе изведен за защитата на гостите след многоходова акция, но останал очи в очи с Михаил Михайлов, не се възползва от ситуацията по най-добрия начин и вратарят на Берое улови своите ръце. След час игра Ивелин Илиев подаде за Михаил Лалев, който проби по лявото крило и комбинира с Николай Георгиев. Последният от дъгата на наказателното поле насочи кълбото в далечния район от домакините от Димитър Николов улови. Зелените изпълниха и прах Соболен удар в 69-та минута. Топката бе заложена на 30 метра от вратата на домакините. Димитър Трайков бе зад нея, стреля изненадващо директно към целта, като топката премина през всички играчи в наказателното поле и срещна напречната града. 75-та минута Мартин Иванов наху от дясно в наказателното поле и стреля отблизо, но кълбото се отби от левия страничен стълб на Михайлов, след като изтража го отклони преди това. Многобройните атаки на домакините през втората част дадоха своя резултат едва в 79-та минута, когато след изпълнение на прах Соболен удар на Радослав Петров от дъгата на наказателното поле, Михаил Михайлов изби кълбото, но директно в краката на Тодор Бачев, който от непосредствена близост върна едно попадение 1-3. При ситуацията останаха съмнения за засадата, тъй като голмайсторът Тодор Бачев точно при ударът на своят съотборник Радослав Петров, като че ли бе зад отбраната на беройци. Последната ситуация дойде 2 минути преди края на редовното време след изсипана топка в наказателното поле на гостите, под играчи се размина с кълбото, а при ситуацията и стражът на Берое Михаил Михайлов бе фаулиран. По този начин резултатът се запази и Берое е на финал срещу Славия. Наистина чудесна победа, както видяхме в репортажа, и сега казвам добър вечер на Иван Гаджев, който е старши тренер на формацията на Берое, участваща в елитна група до 19 години и води отбора до 18 години, който се класира за финала за купата на БФС. Господин Гаджев, или май по-добре да се говорим на ти? На ти. Добре, първо честита победа, но нека започнем с засегнати в началото на нашето предаване теми. Имаш ли възможност да наблюдаваш срещата между Берое и Славия в петък и какво е мнението ти за нея първо? Между Берое и Славия, да, наблюдавах матча само първото по време, второто по време се прибрах и гледах по телевизията. Мнението ми е, че нашия отбор превъзхождаше като цяло отбора на Славия и заслужено победихме, даже можеше с 2-3 гола да ги победим. Да преминем и към основното в нашия разговор. Очакваш ли в самото начало на преварата за купата да се справите с момчета в финалния матч за трофея? Защо не съм очаквал? Очаквах естествено. Искам да кажа, че имаме един добър набор като цяло, 9-6 и 9-7, така че очаквах да стигнем до края, както стигнахме до финал. И си надявам, дай Боже, да вземем финал. Дано. Какви са впечатленията ти от мача с Черноморец? Къде спечелихме? Ами мисля, че особено първото полувреме доминирахме доста над противника. Това се изрази в резултат 3-0 на полувремето. Скоро и в първенството, пък и в купата нямали сме такъв матч. И на мен ми се иска така да виждам нашите момчета с такова и друго предимство в повече от мачовете и в първенството. Но като цяло за мен мача го спечелихме изцяло първото полувреме с тотална доминация над отбора на Черноморец. И игрово като владение на топката, в защита стояхме много добре, не допуснахме гола ситуация пред нашата врата, отбелязахме 3 гола, мисля, че така добре изработени. И можехме да отбележим, мисля, че имахме още 2 чисти положения, където резултата вече може да стане доста повече от 3-0 на полувремето. И мисля, че точно там спечелихме матча. И като цяло второто по време вече малко поотпаднахме и физически, не беше толкова добро за нас, но пък работата като цяло е свършихме първото по време. Точно така, вашите момчета излязоха пределно концентрирани и мотивирани за победа. Имате ли някакви специални техники в щаба за надъхване преди двубой или? Чак специални техники не, аз малко се притеснявах да не прегорят специално за този матч.
и така леко чисто психически гледахме дните преди матча, даже седмиците може би преди матча, още като разбрахме, ние на лагер разбрахме, че играем в Черноморец, още зимния полутетен лагер. От тогава почти не сме приказвали за матча, чисто психически да се настроят и за първенство като цяло и да не мисля за това, защото така, един такъв матч полуфинал обременява много. И точно това беше моята мисъл и мисълта на колегите ми, да ги освежим чисто психически и да не говорим толкова за матча. А като мотивация, ние треньорите сме допринесли много малко. Оставих всеки един сам да се мотивира, защото те самите футболисти разбират важността на самия матч, така че пак се повтарям, нашата цел беше малко да олекне това напрежение, което беше преди матча, да излезат малко по-спокойни, съответно като излезат по-спокойни, те са и по-концентрирани за задачите си, които имат на матча. Имаше доста кадрови проблеми преди матча с наказанията на основни футболисти. Отрази ли се по някакъв начин тяхната липса въпреки победата? Вижте, победихме. Естествено и Никола Грозданов, и Кирил Личев са много важни футболисти за нашия отбор. Но мисля, че и малките, визирам 9-7, които играха, мисля, че ги заместиха достойно, така че в този матч специално се радвам, че не се отрази това нещо, тяхната липса. Надявам се всичко да е нормално до финала и отбора да е в пълен комплект, да нямаме наказания, контузии, са живи и здрави всички. Но като цяло специално за този матч не се отрази с оглед на добрата игра на малките, които се включиха в състава, за което съм изключително, пак казвам, радостен и по този начин показахме, че Берой в всяка една възрастова група има доста добри играчи, даже ползвах и играч от 9-8. Така че пак казвам, може да се разчита абсолютно на всички в по-малките възрастови групи. Виждате, че играят наравно в старша възраст с и по-големи момчета една година. Тази връзка, която говорихме преди малко, има доста червени картони в последните мачове на отборите, които участват в елитните групи. Ти водиш един от тях. Виждаш ли някаква тенденция, на какво даваш това или смяташ, че е просто случайност? Ами лично червения картон, който беше на мача с Левски на Никола Грозданов, си беше заслужен. Аз, ако имам някакви претенции, повече са за самото наказание, защото беше за 4 мача. Иначе картона си беше заслужен. Кирил Личев с видима го изгониха. Там според мен беше заслужен картона. Наистина твърдо влизане с бутоните напред, но така влезна и противникова играч. И реално в тази ситуация не си беше дигнал кръка толкова, че да го засегне прямо към коляно и така нататък. Поседнаха за топката и двамата, изгони нашия играч и също допираме до наказание в игрова ситуация за 3 срещи. Получим, евентуално, ако има някаква тенденция, това е при самите наказания. И ако има такова нещо, това е така, жалко, че се взимат такива решения, защото доста страдаха двете момчета, много им се играеше на полуфинала. И пак казвам, този месец, който преживяха от червените картони, вече мисля, че мина месец, така доста тежко си го преживяват те самите, чисто психически. Това се случи и с два червени картона и мочета възраст. Имаше там вече, не знам кои бяха ситуациите, но пак Преслав Георгиев отиде на 3 мача наказание. Така че не съм видял ситуацията, но колкото говорих с колегата господин Мирчев, доста пресилено това наказание и му вярвам, защото от ние претърпяхме абсолютно същото нещо. Така е, видяхме дори в матч от тази група, как врата удари противника, сега че нарочно беше наказан един матч. Само наказанията явно са различни. Както и да е, няма как да не засегнем една доста неприятна тема от седмицата. Стана ясно, че открит сериозен здравословен проблем по един от вашите възпитаници Гео Писков. Посветихте победата в Поморие именно на него. Феновете разтънаха специален транспарант по време на матча с Славия. Бихте ли разказал малко повече подробно за здравословното състояние на Гео и какво предстои всъщност? В момента то Геро се чувства добре. Въпросът е, че аз не съм наясно точно с самата диагноза. Знам, че трябва да има оперативна намеса на сърцето, където с мембраната му има някакви проблеми, някакви точно дупчици, които трябва да се запълнят. Сега по какъв начин ще е, нали, самата операция, как се запълват, не съм наясно много с нещата. Но като цяло в момента той се чувства добре, сърцето му е здраво. Въпросът е, че не може да спортува активно, защото при един удар в сърдечната област може да настъпят така големи последствия. И затова е спряна тренировъчна дейност. И евентуално самото възстановяване след между 6 и 8 месеца след операцията ще се разбере дали Геро Писков ще може да играе активно в футбол. Говоря за
професионален футбол и така нататък с активно натоварване. Това е такава по-голямата дилема през тези, след тези 6 месеца или 8 месеца. Но Геро е мъжко момче, чувам се почти всеки ден с него, така не мога да кажа, но добре приема за сега нещата. Аз очаквах така да е малко по... не знам, малко по-отчаян, но в момента аз се радвам лично, че е този силен характер и показва наистина едно мъжество при така тежка контузия, защото реално не се знае след 6 месеца или 8 месеца точно каква ще бъде диагнозата на докторите. Се надявам да се развие по най-добрия начин и той пак да се завърне към професията, която обича футбол. Дано това да се случи. Дано, искрено се надявам, пожелавам го, защото той е изключително мъжко момче и много лесно се работи с такива футболисти. Тук е момента да благодаря и на феновете за подкрепата, на господин Купчев, който взе при сърце нещата. Така че и те, и мъжки отбор ще помогнат. Просто това са работи, които радвам се, че клуба наистина застана зад нашето момче. Той също чувства подкрепата и така малко или много се чувства, поне според мен, като го чувам по телефона, така по-спокоен, по-уверен. И мисля, че това е пътя, когато се случи нещо с състезател на даден клуб, да се надявам, че, пак казвам, всички клубове един къде така помагат, като наши. Дано, ти също бе принуден да се откажеш от футбола заради подобен проблем, може би не съм много запознат, но колко е тежко това за някой, който е израснал с тази игра? Отличен опит, може да... Отличен опит, мога да ти кажа, че е доста тежко. Аз го преживях малко по-голям, бях 2002, бях на 21 години и пак сърдечни проблеми, сърцето ми не ставаше за активен спорт и за мен даже нямаше и шанс, нямаше и надежда, просто ми казаха, че трябва да преустановя дейност. И човек, който се занимава с нещо, което обича, без значение дали е футбол или някакъв друг спорт или някоя работа, му каза, че прекратява с това нещо, особено на тази крехка възраст, не знам. Аз лично го преживях доста тежко, може би година след това. Трудно ми беше да възприема, че това нещо се случва, че няма да играя вече играта, която така обичам. Предполагам, че също се чувства по същия начин се чувства и Геро, но пък надявам се, при него има надежда всичко да се нормализира, сърцето то си работи нормално, то е здраво, въпросът е да се здрави самата мембрана, доколкото разбрах аз, и се надявам да става за активен спорт, защото това е най-важното специално за тези мои състезатели, които лично той ви гарантирам, че обича доста футбола, така че се надявам наистина да може да го играе след този период от време. Да, много видим наистина отново в игра, да. Но нека продължим позитивно и с поглед към финала в турнира. Запознат ли си с отбора на Славия, срещу който ще се изправим и как оценява шансовете за успех? Въпреки че е доста рано, но все пак. Да, запознат съм с отбора на Славия. На младша възраст имахме два матча с тях. Те общо взето са този отбор 9-6, който бяха. Старша възраст в първенството изиграхме миналия сезон един матч с тях. Треньора им е същия, който беше на младша, сега в момента на старша. Наясно съм, поне така пак казвам, последните, което ги помня от зимата. Наясно съм с схема на игра, с основните им играчи, които са. Така че мисля, че чисто в игрови план не могат да ни изненадат с нищо. Аз се надявам ние да ги изненадаме в финалния матч. Като шансове, мисля, че като всеки финал, шансовите са 50-50. За мен сме абсолютно равностоен отбор на Славия. Самите и резултати на младша възраст, макар че губихме два пъти по 1-0, сега на старши 1-1 направихме в София, и като резултат, и като игра е равностойна, пак казвам, сблъсъците между тях. Имаме си нашите шансове и мисля, че ще се възползваме от тях на финал. Да поговорим за елитната група до 19 години, където ти водиш отбора на Берое в тази възраст. Каква е оценката ти за представянето на тима до момента? Ами в първенството аз винаги изисквам, съм максималист, изисквам много от моите момчета, и в първенството очаквам доста повече от тях. Като тренировъчен процес съм много доволен. Мисля, влагат се много въпроси, че тази работа в тренировъчния процес искам да я видя в самите мачове в първенството. И тук малко и в първия полусезон, и до момента мачовете, мисля, че можем много повече.
и мисля, че трябва да имаме доста повече увереност в самите мачове, най-вече с отборите, които са преди нас. Първите 6 отбора искаме се с тях да правим по-силни, по-равностойни мачове, да превъзхождаме тях, защото реално това е истината. Искаме се да не сме този отбор, който се виждаме в момента, 7-о, 8-о място и така нататък, да не сме средняци, да дигнем нивото. И съм сигурен, че с годините и с наборите, които идват отдолу, с 9 честни предстои също другата година да са старша възраст, мисля, че това нещо трябва да го промениме. А пък това, което беше за купата, полуфинал, сега в момента сме финалисти, мисля, че е време да дава увереност на цялата ни школа и да виждаме ние треньорите всеки един набор, когато излиза, наистина доста по-уверени срещу така наречените грандове, защото няма нищо плашещо в тях. Доколкото имам поглед върху всички възрастови групи, мисля, че сме равностойни абсолютно на всички отбори в България. Просто, че много малко ни достига да превъзхождаме и да излеземе малко по-смели в отделни мачове, пак казвам, където може би ги губиме с оглед на малко повече напрежение в отделни ситуации, това е проектувано от грешки и така нататък. И оттам си губиме някои мачове не мога да кажа преки конкуренти, но с така наречените грандове. И се надявам с времето това нещо да се промени, защото БРО е така. Мисля, че доста голямо има в България като школа още преди години и мисля, че всички колеги работим за това нещо да го възобновим и където има една дума всеки да чувства страх, когато излезе срещу нас. Ти водиш най-големите възрастови футболисти в детско-юношеската школа на Берое. Няма как да не те попитам за мнението ти, дали има момчета в твой отбор, които са готови за мъжкия футбол, това вълнува много от феновете на отбора, искат да видят юноши и така. Как преценяш, наистина е трудно от юношеска възраст в мъжкия футбол, има ли хора, които са готови или все още? Ами, това е много дълга тема и на мен се иска аз да не давам лично моето мнение, защото пак казвам, нашата работа, поне така си мисля, да даваме най-доброто на тези момчета, да ги учиме на футбола, така който ние разбираме, че е добър, че ще им свърши работа в мъжкия футбол, по-бързо да стане тази интеграция от юношески в мъжкия футбол. Тук вече работата е съвместна, ние това го правим и комуникираме с треньора на мъжкия отбор, с господин Купчев. Така че главното решение е дали има някой от старшата, дали е готов и така нататък. Мисля, че той ще го вземе и ако са повече такива успехи, както беше на полуфинала, както примерно ще ви визирам примерно един Иво Илиев, който вкара и 3 гола примерно. Когато има такива изяви на момчета от старшата възраст, мисля, че това ще бъде лесно забелязано и господин Хубчев ще даде на такива момчета повече шанс. Има много талантливи момчета, всички са доста добри, стараят се много. Въпросът е, нали, кой ще влезе в мъжкия отбор, там вече господин Хубчев ще реши. И пак казвам, мисля, че той ще даде шанс на един, на двама, дай Боже и на повече. И се надявам те да грабнат този шанс и наистина да се възползват от него и да убедят самия господин Кучев, че наистина може да ги ползва, да дадат и в него така една увереност, че може да ги пуска в официални мачове и така нататък. Това съм сигурен, че ще стане въпрос и като се случи с някой от старшите, наистина да оправдае това доверие, което ще му бъде гласувано и аз си мисля, че това ще се случи. Да, наистина това е случай. Ами благодарим ти за този разговор и за това, че беше първи наш гост. Да. Като финал, нека се пожелаем в края на април във витрината зад нас да има още един трофей. Да, още веднъж благодарим, успех пожелавам, а ние продължаваме с следващите предаване. Мерси. Светът е Берое и ето какво ни очаква в предстоящата беройска седмица. Програмата е богата и ни предстоят два мача на представителния отбор. В сряда нашите любимци гостуват на Локомотив София, а в неделя приемат състава на Черноморец Бургас. Още веднъж ви напомням, че имате възможност да спечелите безплатни билети за този двубой от нашата игра. Попитахме ви, колко деца тренират в школата на клуба във всички възрасти. Имате още малко време да отговорите във Facebook или Twitter с хаштаг Светът е Берое или да напишете отговора под въпроса. Всички се надяваме отново да победим българските акули, но преди това е матчът в надежда, където за съжаление Берое вече няма победа 23 години. Последният успех е на 31 август 1991 година с 1 на 0. Сега ви предлагам да видите очакванията за двубоя от тренерския щаб на Берое, които записахме по-рано днес. В специално интервю за клубната телевизия преди двубоя с Локомотив София разговаряме с Пламен Люпенски.
Господин Липенски, 4 дни след победата на Славия, гостуваме в София на Локомотив. Очакванията ви за този двубой? Верно, и 4 дни след Славия вече забравихме тази победа, мислим за следващата и както вече казах, мисля, че отиваме в София също за 3 точки, както и до сега сме го правили. Берло загуби двата си двубоя в редовния сезон от Локомотив София. Това ще окаже ли някакво влияние? Ще търси ли така реваншизъм по някакъв начин? Да, наистина и двата матча ги загубихме, може би така нещастно, без голово положение. Загубихме и двата матча, отдавна не бях наблюдавал, нали, особено такива матчове, които бяха с Локомотив София и първия и втория сезон. Но случва се във футбола, не става винаги това, което ние искаме. Сега ще се помъчим да направим обратното. Ние да победим в двата поредни матча с Локо София. Трябва да се обърнем и срещу традицията. Беро, за съжаление, няма победа в Надежда вече 23 години. Това оказва ли някакво влияние в футбола или вече тези неща? Не, мисля, че не. Специално в футбола, особено в последно време, това няма. Така, традицията ни е от важно значение, не играе роля. Надявам се това да го опровергаем още тази седмица. Физическото състояние на момчетата какво е? Абсолютно добро физическо състояние, както видяхме. Ние най-вече надиграхме отбора на Славия с повече бягане, с повече борба. И от тази гледна точка искам да кажа, че моментното състояние е отлично. И последно, така, има ли някой от хората, които бяха контузени в последният двубой, който да се възстановил? Какво е състоянието на тези, които са контузени? За съжаление, Георги Костадинов няма да може да се оправи със сигурност за този матч. Не знам състоянието на Елиеш. Още не съм говорил с доктор, макар че се видяхме преди малко. Ще видим и после ще разговаряме. Не сме се виждали де-факто след матча с Славия. Днеска ни първата тренировка. А Елио Мунин, Аяс? Елио е болен. Доколкото знам, ще започне да тренира днеска, но отстрани ние фактически с отбора. Аяс ще започне с нас. Мунин? Последно? Мунин също не съм разговарял с доктора и не мога да ви кажа за него състоянието. Окей, благодарим, успех. Благодаря. Разбира се, през седмицата има и мачове от Дюш, вижте какви срещи предстоят и дано имаме само поводи за радост и във всички двубои за клуба през седмицата. Много мачове, много млади футболисти. Колко всъщност децата тренират в Беройската школа? Това я попитахме днес. Отговорът е 241 деца. Надявам се да имаме познал верният отговор. Ако не, както е според регламент, този, който е бил най-близо до него, ще спечели. А на екрана вече виждате изписани победителят в днешната игра. Честито, ще се свържем с теб, за да уточним как да получиш билетите, които току-що спечели. Това бе всичко от пилотния брой на най-беройското предаване. Надяваме се да сме ви зарадвали. Очаквайте ни скоро следващия понеделник от 21 часа, а до тогава знаете, няма мое, няма твое, светът е берой.